Иване, ти се завърнал от Коломбо, където участваше в Международната олимпиада по астрономия. Най-големия форум на младите астрономи. Да. Ти се завърна с, може би, най-големия успех, който има нашата област, не само нашето училище, не само училището ПМГ Яне Сандански, но и нашата област. Би ли разказал своите първи усещания, първи впечатления, след като вече са минали няколко дни от състезанието? И аз още не мога да повярвам, че спечелих сребърен медал, защото допреди една година не вярвах, че мога да се класирам дори за международна олимпиада. Дори беше доста очудващо за другите участници в националния отбор, че има представител на такъв малък град като Гоше Делчев. Защото останалите бяха от градове като София, Варна и Бургас, където там ще има специално школи. А ние тук се занимаваме само с госпожа Пачинова. И това е всичко. Те се готвят постоянно. Решават много задачи и нали, би трябвало да са по-добре подготвени. Но ще личи, че трябва и желание. Защото без желание няма просто как да стане. Това състезание специално за ученици ли беше? Ами да, това беше Международната олимпиада по астрономия. Там участваме алфа и бета група, съответно 7 и 8 клас и 9 и 10. А вече 11 и 12 клас става по-специализирано и там вече се води астрофизика. То е също като астрономията, но вече малко по-друг материал. И от колко страни имаше участници там? Имаше 90 участници от 19 страни, като прави впечатление липсата на западните страни. Страните, които участваха, бяха като Непал, Виетнам, Тайланд, Пакистан, Иран, Индия, Шри-Ланка, България, Казахстан, Русия нямаше, например, отбор на Франция, Испания, Съединените американски щати, нямаха представители. Иване, може ли да ни кажеш как протече състезанието? Всъщност, защото то е малко специфично. И именно поради тази причина, все пак да стане ясно и на хората, които ще чуят, ще видят твоето изявление, да знаят какво се е случило. И цялото състезание беше една седмица, като той се проведе в три кръга. Първи теоретичен, там трябваше да решим 5 задачи, нали, да опишем решението. След това наблюдателен кръг, на който нали, има най-висок резултат в моята група, който беше 2 задачи. Принципно това е работа с телескоп. И поради лошото време той се проведе на хартия. Отново имаше една задача работа с телескоп и друга работа по изображение. И след това практически кръг, който се състоеше от 3 задачи, изцяло там не може да пишеш текст в решението, само формули и числа. И всичко беше работа по графика и таблици. А между тези кръгове, съответно, имахме и екскурзии, които ни бяха организирани. И също така посетихме древната столица на Шри-Ланка и няколко буддийски храма и разгледахме град Коломбо. Имайки предвид, че всъщност ти се състезаваше с твои връстници от различни страни и състезанието не е никак леко, на теб кой от етапите беше най-лекия и да кажем най-приятния и кой беше онзи, който така максимално те затрудни? Най-лекия беше практически, защото задачите бяха доста елементарни, които дори бяха по-лесни от националния ни кръг, защото на националната олимпиада на България, където е. Теоретичният, който ми беше най-труден и вероятно за всички, защото им бяха много по-трудни задачите. Просто нямаше никакво сравнение между теоретичния и практическия. Просто мислеха да компенсират теоретичния, защото бивши олимпийци нали, от националния отбор казаха, че това е най-трудният теоретичен кръг, който е даван до сега. През тези всички 23 години. Какви са твоите бъдещи творчески планове? Мисля за сега да продължа с астрономията. Ще видя, защото все още съм 9-ти клас. Има време до 12-ти клас. И така. Как може да наречем това състезание? Дали е световно, дали е азиатско или така? На мен не ми стане. Това е международната олимпиада и нали, има представители от целия свят. И нали, да се класира до нея трябва да минеш през всички по-долни кръгове, като започнем общински, нали, точно регионално, до областен, след това национален, след това има подбор на най... И оттам се избират трима представители
от нашата въжетова група и съответно вече се класираме на международна. А Иване, ти по право, вече след като си бил в челото на тази международна олимпиада, имаш, директно получаваш правото да се явиш на следващата международна олимпиада. Какво да очаквам от теб? Защото има една такава поговорка, тази година втори, до година първи. Ми надявам се, че така ще стане, но сега вече преминавам в по-горната възрастова група, защото петно материал става по-труден и е изцяло нов за мене. И ще се надявам, нали, пак да си поне да си затвърджа второто място и ако мога, първо ще, нали, ще се опитам. Но вече материалът ще стане по-труден, но винаги, щом съм си оставил тази година място за по-горно класиране. Ще остане време и да тренираш любимия ти хандбал. Ти си част от отбора на Пирингоце Делчев в твоята възрастова група? Ами да, сега имам време. Тази седмица естествено не бях на тренировки, но вече пак ще си започна всичко нормално. Медала, той ще ми стои, но какво ми пречи да си продължа всичко нормално. На какво отдаваш ти този успех? Това вече е успех не само личен, се оказва, че и не само и на града, и на областта, но и за България. Ми всичко е от желанието, което имам. Нали, решавах естествено задачен материал, но всичко е от желанието, че просто това ми харесва и, нали, искам с това да се занимавам. Защото това, нали, е основната движеща сила при мене. В учебния процес тук в училището, кой ти помогна най-много да те въведе в науката? Астрономия. Ми, в момента в училищния материал не се изучава предмета астрономия и всичко не е изцяло извън класна дейност с госпожа Карамфилка Пачинова, която още от 5-ти клас, нали, ми предложи да участвам в олимпиадата по астрономия и от всичко започна от там, защото аз даря не знаех, че има такава. Да, като малък гледах научно-популярни филми, но не мислях, че толкова ще ми е интересно и че съм толкова добър в решаването на такива задачи, но... Дали твоята цел е да бъдеш преподавател, да бъдеш учен, да се развиваш още по-сериозно в тая насока? И да, мисля да продължа точно това и да стана, може би, някакъв професор или вестен учен, защото в момента бивши олимпийци преподават в престижни университети в Америка. Но отново те се връщат и идват да ни преподават на нас. Те не са забравили откъде са тръгнали. Може би аз искам да стана точно като тях. Защото те ни помагат ние да се развиваме. И, нали, аз искам да стигна по-горно ниво, но да се върне да помогна на новите, които идват, да се продължи. Ако откриеш ново небесно тяло, било то планета, било то комета или каквото и да било явление, на кого би го назовал? Ако открия, би го назвал на нашата страна, ще се кажа в България, каквото и да е то. Госпожо Патинова, първо честито успех на вас и на вашия ученик. Какво е чувството да подготвиш един олимпиец и този олимпиец не само да участва на олимпийския принцип, а и да се завърне с медал? Чувството е гордост. Гордост, първо това, че ученика се е справил на такъв висок форум и е успял да вземе мечтания от него медал, защото тръгвайки към олимпиадата, самия той ми каза: госпожо, ще се върна с медал, бъдете сигурна. Мечтаеше за злато, но аз смятам, че до година това ще се случи. И съответно, когато разбрах за този невероятен успех, бях изключително горда, бях сигурна в неговият успех, защото аз го познавам от 5-ти клас и си спомням, когато той така беше в 5-ти клас мъничък, обикалях от клас на клас, 5-ти, 6-ти, 7-ти клас, за да ги запозная с това, че съществува такава олимпиада по астрономия и те имат възможността да участват в нея. Както ви спомена, в училище не се учи астрономия. Единственото дете, което дойде при мене в учителската стая и ме потърси, беше Иван. И още тогава, като започнахме да работиме от 5-ти клас, той се яви на областни... За 5-6-ти клас няма национален кръг на олимпиадата. До областен кръг и в 5-ти клас беше първи, и в 6-ти клас беше първи в областта. В 7-ти клас най-интересното е, че той се яви на олимпиада и по физика, на областен кръг и по астрономия. И
очаквахме да се класира за национална олимпиада и по физика, и по астрономия. Точка и половина не му достигна от максималния брой точки по физика, за да иде на националната по физика, но пък успя да се класира с най-добър резултат от областта за националната олимпиада по астрономия. То видя какво е, какво представлява националната олимпиада, продължихме с подготовката, видя, че това е преодолимо за него и миналата година, когато госпожа Бажикова го награди, той на нея и каза: госпожо, аз до година ще отида на международна олимпиада и ще се върна с медал. Дали този успех няма пък да постави началото, да речем, за една мини-обсерватория? Ами да, ние с него така малко наблягахме повече на теорията в задачите. Хубавото на националната олимпиада по астрономия е, че те, самите автори на задачите, имат един сайт, в който публикуват задачи от теоретичния и от практичния кръг. И този сайт ни помагаше с Иван, за да можем да решаваме задачи, да се подготвяме за националната олимпиада. Но определено той страдаше от това, че няма къде да наблюдава и да се справя по-добре на наблюдателните и практическите кръгове, съответно в националната и международната олимпиада.